аплодисменти да посрещнем групата на квартал Дълбошница, град Петрич, с ръководител Иван Ярамов. Групата на квартал Дълбошница, град Петрич, е група с дългогодишна история. Групата всяка година заедно участие в скандинавските игри в Петрич, като много пъти е оценявана като най-добра група. Също така е печелила второ и трето място награди за най-добра маска. Групата се състои от моми и франкари, кукери и араби, долен граф носи, мечка и мечкар, булка и мудовец, дявол и бебелаш, които и хранят за здраве и берекет. За тази прекрасна група!
Petrica!